Аз съм Васил Иванов Кунчев, български революционер, когото народът нарече Левски. Прозвището Левски получих по време на участието си в първата българска легия в Белград, след смел лъвски скок по време на военно упражнение. Име, което се превърна в символ на дързост и решителност. Роден съм на 18 юли 1837 година в град Карлово, в семейството на Иван и Гина, заедно с братята си Христо, Петър и сестра си Яна, в скромна, но будна среда. След ранната смърт на баща ми, семейството ни понесе тежки лишения, а майка ми ме възпита в трудолюбие, честност и любов към отечеството. В младежките си години приех духовния сан и станах дякон Игнатий, но скоро осъзнах, че пътят ми е свързан със свободата на България. Посветих се на изграждането на вътрешната революционна организация и на подготовката на народа за самостоятелна борба. Моят идеал беше създаването на чиста и свята република, основана на равноправие и законност за всички. Заловен през 1872 година, бях осъден на смърт и екзекутиран в София на 19 февруари 1873 година, но вярвах, че делото ми ще продължи и след мен.